За сега трябва да кажа, че българската идея в Македония най-успешно се защитава от Албанския университет в Тетово. Там преподават балканска история и въобще македонския въпрос и я преподават от наши учебници. От учебници на Палешутски, на Добрин Митев, на нашите хора, които са писали, тъй като според Охридските споразумения има и такава културна автономия, нали, македонските власти не могат да се намесят, нали, в това отношение. И там ясно и точно се учат, нали, младите албанци, нали, че македонците са българи. Това, разбира се, не влияе добре на самосъзнанието на самите македонци, защото това също ги отблъсква от българската идея. Защото между македонците и албанците знаете, че има много тежки взаимни противоречия.